цяло, когато говорим за лятото, повечето рискове от страна на ушите са свързани с така нареченото външно ухо. Това е ушната мида и ушния канал. За да има намаление на слуха заради ушна кал, трябва да е напълно запушено. И това обикновено се случва точно когато влезе вода, защото ушната кал има свойствата на гъбичка. Сюнгер, си представете, да поема влага и да набъбва. Изведнъж ушите са като затапени, рязко намалява слуха, собственият глас почва да кънти, а ако човек в това състояние реши да се гмурне, се получава едно много неприятно усещане за налягане в ушите. Когато прекалено много набъбне ушната кал, особено когато е при малък пациент, тогава може да има и болка, защото този сюнгер набъбва и притиска стените на ушния канал, а трябва да се знае, че тази зона е много чувствителна. Друго, което може да се случи във връзка с изпотяването, с гмуркането, с влизането да се играе, пък и за големите важи това нещо, това са гъбичките. Отомикозите, защо? Всички гъби, независимо дали са тези, които се храним с тях, или тези, които са в ушите, или в която и да е друга част на тялото, обичат три неща. Топлина, тъмнина и влага. В ухото е тъмно и топло, в ушния канал, като влезе и влагата, ето идеалните условия за развитие на гъбички. Разбира се, има и други неща, по-специфични, като индивидуалната киселинност на кожата и други обстоятелства, но така или иначе съчетанието на водно забавление с предразположеност към развитие на този вид заболяване, гъбично заболяване на ушните канали, е фактор, който не трябва да се изключва през лятото. И тогава предпазването е, като влиза детето, пък е големия в такъв басейн, за който не сме много сигурни дали хигиенните условия на водата не са пък съвсем оптимални, нещо не съмнява, да се използват съответните механични предпазни средства.